Искам да ви покажа докъде стига новата технологична човешка лудост. Сега ще ви покажа едно изображение. Значи фирми като Tesla, които се интересуват от автоматизиране на всякакви човешки производствени дейности, започват да съберат информация за действията, които извършват хората, общо взето във фабрики, длъжности, които ние наричаме проста производствена дейност, т.е. едни и същи повтарящи се движения, които могат да бъдат заменени от роботи. И естествено това в момента се предлага като бонус, като алтернатива за намаляне на разходите на фирмите. Примерно някоя фирма като Tesla казва: вижте какво, ние ще сканираме какво правят вашите служители, ще ги заменим с роботи, ние вече работим върху такива машини. Това, което ще постигнете, заменяйки служителите с роботи, ще можете да произвеждате 24 часа, 7 дена в седмицата, през цялата година нон-стоп продукта, който произвеждате. Ще го правите на по-ниска цена, роботите нямат нужда от такава поддръжка. Ето ви една много интересна графика, в която ще видите колко по-скъпо е да наемате хора, отколкото да използвате нашите роботи. Това обаче, за което не се сещат фирмите, е, че когато заменят служителите с роботи, те създават безработица. Това означава, че първо хората, които до сега са купували продуктите им, няма да имат пари да купуват продуктите им, т.е. техният продукт става безсмислен. После, или може би това трябваше да бъде първо, като се замисля, това, което ще плащат на технологични компании, като Tesla, ще бъде не много по-ниско, отколкото заплатата на един необразован човек. Истината е, че това са огромни инвестиции в техника, в хардуер, в ноу-хау, в софтуерна разработка и така нататък. Те буквално се заключват към тази фирма и после ще имат проблеми да се върнат към работата с хора. И това започва един процес, в който фирмата започва да печели все по-малко, защото естествено по-малко хора имат пари, по-малко хора купуват продукта на фирмата, фирмата фалира. Но Tesla, примерно Tesla или някой друг технологичен гигант, запазва ноу-хау, т.е. как се произвежда този продукт, започват да го произвеждат те. Започват да го произвеждат в много, много по-големи размери, което означава, че цената на този продукт ще бъде просто несравним с всички други конкуренти. Те имат огромни фабрики, т.е. всички други конкуренти падат от крушата и остава само този огромен технологичен гигант, който ще произвежда този продукт и никой друг няма да може да се състезава с тяхната цена. Това създава монопол и когато остане само тази фирма, те ще определят цената на този продукт, което означава, че достигаме до така наречената технологична дистопия, в която всички сме роби на технологичните гиганти и те определят начина на живота.